Един само заради гръбнака, благодаря. Пада. Легна. Пак стана и бах майката. Гръбнака горе го цъпна. Бах ти просто. Продължава. Бах майката. Има нещо такова, ти кажа. Спушката. Ме, нямам патрони дома, бе, майката дома, вече. Ще ти носа от тази пушка. Бай го, майката ще ги. Ти е за тази годишни, още не са наплашени. Ме, нямам патрони дома, бе, майката дома, вече. Добре, лявото следващо. Ако ми нападнат мечки, няма смисъл да върне. Абсолютно, аз си мислех, че това е някакво мощно оръжие. То гледай, абсолютно. А, има един неизгърмен патрон. Его е тук. Бах ти ги гана. Браво. Еби ти е бъмеката. Бах, мама ще избега, бе. Бах ти ги гана. Е, бах му майката. Поне 20 стрела влезеха. Гледай вече. Майка ти депа. Сега ще го вдигнат обратно. Зарежда. Кажи какво става?